Да, пореден случай на груба агресия на дете срещу дете, този път във врачанското село Бутан. Видеоклип е запечатал сцената, в която момче се нахвърля върху друго момче на стълбище и започва да му нанася силни удари. Ето ги кадрите. Жертвата дори не успява да реагира с думи. Единственото, което битото дете прави, е да опитва да предпазва с ръце главата си. Къде точно се случва побоя? Каква е причината? В какво състояние е малтретираното дете? На тези въпроси е отговор от Румяна Попова, която е в дома на потърпевшите, на семейството на битото дете. Здравей! Добро утро, Руми! Изчезна ли? Имаме ли връзка? Добро утро. Да, намирам се в село Бутан. Би трябвало да кажем първо обаче, че детето, което е бито, е по-голямо на възраст от детето, което го е набило. При мен е майката. Кажете ми как разбрахте и какво разбрахте. Добро утро първо на всички. Искам да кажа, че съм потресена от всичко, което видях на клипа. И много ми е гадно. Определено детето ли ви разказа за случилото се? Не, от клип видях. То го е страх. Този клип, който излъчваме в момент? Да. Имате ли представа каква може да бъде причината за случилото се? Ами не. Разкажете ни къде се е случило? Ами зад към ТПК-то. В един тунел има там. И там всичко е станало там. Опитахте ли да говорите с детето? Да. Но... Какво ви разказва той? Ами това, което после от клипа, което видях. Но не казва нищо за причината? Не. А те имали ли са някаква вражда преди това, тези деца? Ми не. По принцип, не знам за такова нещо, значи не е имал. Говорихте ли с учителите? Ами да, казах им. Казах им всичко. Как реагираха? И те в шок. И те останаха в шок. А вие познавате ли се със семейството? Не. Не го познавам. Не познавам много хората в Бутан. Какво може да отключи една подобна агресия между две толкова малки деца? Нямам си на идея. А кой е заснял клипа? Той сам. Кой? Другото момче. Тоест момчето, което бие? Да, това момче, което бие моето дете. На колко години са двете деца? На едното е на 13, другото на 12. Тоест вашето е на 13? Да. А другото е на 12? Да. Как се чувства детето сега? Ами, стресирано е. Оплашено е много. Вълнувана съм. Не ме би. Така ви казвам? Да. Казахте, че сте спряли да го пускате на училище. Да. Какво ще правите? Ами, докато не се вземат мерки за това дете, няма да го пусна на училище. Кой трябва да вземе мерките? Ми ние подадохме жалба, вчера ходихме при съдебен лекар, прегледаха го и подадох жалба, подадох клипа в прокуратурата в Козлодуй и чакаме. Личният лекар какво каза и въобще съдебният медик какво каза? Ами, че има много кръвоносни... Кръвонасядания, да. Добре, детето склонно ли е да не ходи на училище, за да се опази от такова посегателство? Самото дете. Вашето. Еми, не знам, обаче мен ме е страх да го пускам. Вас ви е страх. Добре. Ето, виждате една човешка история, болката на една майка и едно дете, което бълнува и казва на сън не ме би. Следствие на една агресия между две деца. Между непълнолетно и малолетно. Малолетното набило непълнолетното и в крайна сметка това е, което се случва. Дете, което бълнува, майка, която плаче и дете, което не ходи на училище. Можеш ли да кажеш, доколко след като вече има жалба в прокуратурата, се е стигнало до изясняване на случая? Разпитани ли са и двете деца и семействата? Какво се знае за семейството на агресора?
Жалбата вероятно ще бъде придвижена днес. Тя е подадена вчера. Така че не можем все още да кажем какво е становището на прокуратурата, какво е становището на МВР. Ще продължаваме да следим този случай и веднага, щом като има някакъв конкретен резултат, ще информираме. Тоест институционална зрители. Реакция няма. В момента не е викано нито от полиция, нито от прокурор, нито от съдия, нито от какво е това, детска, педагогическа или някаква друга стая. Никой не е търсил отговорност от бияча. Това е. Институционална реакция няма, има само телевизионна с репортаж на Руми. Добре. Жалбата е подадена вчера. Може би очакваме в рамките на днешния ден да се задейства тая машина наистина. Ужасно изглежда.